Аз съм Мартин Карбовски, а вие сте в канала Patreon на Мартин Карбовски. Не е случайно това. Започвам с благодарности за хората в Patreon. Работим за вас. Днес, скъпи пейтерници, ще извада един политик, който се надявам да стане кмет на София. Казвам ви честно. Веднага ви разказа една кратка история за него. Това е, разбира се, ще го представя. Ивайло Симеонов, кмет на община Елин Пелин. Две истории има за него. Здравей. Здравей. Едната е, че когато Васко кмета направи някаква новогодишна украса в София с костенурки и други такива езотерични езически неща, тогава му се подираха много на Васко кмета на София, че окрасата в кой град Елин Пелин, чийто кмет е Ивайло Симеонов, е много по-добра от окрасата... Прав ли съм? Така стана тогава. Окрасата на какво? На София. Що може малкият кмет, малкият град, а големия не може? 2 милиарда Васко. И окрасата ти костенурки. Не бе, аз между другото, като има окраса, се нещо там свети, светлината продава, така трябва да бъде. Но тогава сравнението, че Елин Пелинският кмет е направил по-хубава окраса от тази на Васко, беше дори в мемета. Сега, това за мен е най-важно. Окраса, окраса, тук човека има по-добра естетика, по-добра организация. Аз защо поканих точно Ивайло Симеонов и ви го рекламирам? Между другото, това има риск, не знам нещо, да се окаже, че нещо лошо сме направили. Аз не го познавам. По-важното е друго. Ивайло Симеонов е тоя човек, който е направил кръста там преди Нови Хан. Преди Нови Хан ли беше? Така. Аз отивам, минавам там, отивам на едно място и гледам кръст с железа направен, светнат. Такова. Той през нощта се вижда много, много по-хубаво, много по-ефектен е. Записах едни 15 минути за този кръст, за хората, които правят нещата, които никой не иска от тях, които може би трябва да се правят. Може би това е правилният път, може би забравихме извора откъде идват. Това беше хубаво, запис импровизирах там. 15 000 гледа, 16 000 гледа, 16 000 лайка, не просто гледания, лайка. Аз не го пуснах това в YouTube, защото си е така, моя такава, ако смятате, че всичко трябва да мина през YouTube и Patreon, не знам. Колкото повече пускам в Patreon, толкова повече хора са недоволни. Това е много интересен феномен. Та, защо Ивайло реши да правиш кръст? Много неща се случиха в годините и последните няколко години, знаете, ковида, след това всичко това, което това беше... Човек се замисли, като се затвори, като се разболее, като се заплаши малко от смъртта и се замисли малко. Ами, първо, много се отчуждихме като хора. Второ, страха от смъртта толкова така надвисна над нас, че в един момент ние забрахме, че това е единственото сигурно нещо в нашия живот след нашето раждане. И данъците. Смъртта и данъците. Така е, но аз говоря за смъртта. Данъците може да се избегнат някой път. Вярвам, че в нашия свят, съвременния свят, с всичките му плюсове и минуси, най-мъчното е, че политиците не говорят за религия и не се оповават на тези основни ценности, които религията изповяда, а именно да бъдем на първо място добри, след това да може да прощаваме, след това да нямаме гордост, да си погазя малко или много егото. И това, което се случи, то не е следствие само на мене. Ние сме една доста солидна група на светогорци, както се наричаме. Хора харизани, които ходим веднъж или два пъти на месец, но няколко пъти в годината със сигурност. За да дадем своя принос. В Светогора, да, в Атон, в нашия манастир, Зографския манастир. Да, за да дадете. Първоначално да дадем своята дан за православието. Като си мислихме, че нали, едва ли не помагаме много. Да. Но и монасите, и манастира. Да помагаме горят, за манастира. Да. Но има една голяма мъдрост, която ми е в съзнанието още от първите посещения. Тя е отец Георги, който отговаря за магазинчето и за Архонтарика. Каза... Свети Георги няма нужда от вас. Вие имате нужда от него, затова сте тук. Нали? Защото ние отиваме и българите, винаги сме свикнали да се изпъчим някакси, че работим, че даваме своята. Ние правим, ние помагаме, ние отделяме. Това е като в Patreon членовете. Те непрекъсто изтъкват, нали колко. Нали? Да, че едва ли не издържат. За което ви благодаря. Но истината е, че наистина имаме нужда от места, където да се изчистим и да избягаме от тази суета, която за жалост много ни захупва.
И тази слота е следствие на тази забързаност, на всичките тези изисквания на съвременния свят да бъдем на някакво ниво, да поддържаме някакъв стандарт. Които това е много дяволски жалко. Изисквания. Абсолютно дяволски изисквания. Да. И място, където не ти е необходим телефон и виждаш колко всъщност е кратък живота и колко важни са друг тип отношения към хората. И колко чисто може да се живее. Там разбираш колко чисто. Жалко, че жените не могат да ги пуснем там да видят колко чисто. Ами, дали е жалко или не, не мога да преценя, но истината е, че за мен това е така острова на православието, който по някакъв начин и съхранява с молитва, защото наистина в политиката не се говори за православието. Аз наистина кажи го пак. Политиката. В политиката не се говори за православие и никой не се оповава на Господа. Това е много жалко. Да. Защото смирението, не примирението, е нещо, което трябва да води политиците. И това, че ти не можеш да си силния на деня, но в исторически план си е някаква пършинка. И единственото нещо, което може да оставиш след себе си, дори не е тротуара, асфалта, водопровода, а е доброта и лоша емоция, която си създал в общността, в която се развиваш. И това, което ти каза, аз изцяло, не защото съм в твоето предаване, но аз също го изповядам, че най-жалкото и се чудиш защо в политиката, като влязат, нали, и не могат да излязат. И не искат. И това им е като да. Защото в България има един много порочен принцип на влизане в политиката. И то е да се влезе в политиката, за да се направи кариера. Всяка една нормална страна, силно развита икономически, във всякакъв друг духовен аспект, тези, които правят кариера, след това влизат в политиката, за да могат с тези си качества и с тези си постижения да имат полза роду. Ето тук в България... Обърнато е. Първо правиш кариера, после влизаш в политиката. А тук в България никакви хора... Замисли се кой държи ключа към Народното събрание. Кой? Партийните централи, които редат листите. Да. И ти и аз знаеме, без да сме участвали толкова пряко, но знаем много добре кой реди, да, кой реди тези политически олигарси, аз така ги наричам, да. Не други, политически олигарси. Да. Знаем, че за жалост в България може да си купиш министерски пост, може да си купиш заместник министерски пост и да не знаеш кой стои зад купуването на това кресло. Говори сам, нямам нужда. Дават възможност на хората да подреждат листата от хора, които да бъдат отговорни към общността, от която са издигнати. Замисли се, Карбовски, погледни листите, дори в една София област. Има ли един водач, който да е родом от София област, да живее в София област? Няма, аз говоря все пак от общината, която имам така шанса да управлявам няколко години и виждам всички листи. Това са хора, които те не са предани на своите избиратели. Те са предани на господаря, който държи ключа към Народното събрание. Казва, аз държа ключа и през мен може да влезне първия, втория политически олигарх. Няма значение от коя партия и как изглежда и какво му името. Въпросът е, че партийният ключ е този, който ги пуска в Народното събрание. Те знаят, че трябва да са послушници. Какво се получава, ако ти не си коректен към твоите избиратели и си надхвърлил или въобще не си спазил обещанията, които си изговарял на предито събрание? Нищо не се случва. Партията те поругава, наказвате и за наказание те изпраща в друг район, в Пловдив, да кажем. И тук слага друг водач и казва на избирателите, вижте, ние се поробзихме, този лошия вече го наказахме, вече няма да е ваш водач. Да. А истината е една, че... И това се решава само от един единствен човек и той, ти го наричаш политически олигарх. Хубаво политически олигарх го наричам, защото той или те нямат наистина лице, нямат образ, но за жалост ние живеем в една държава, която не ми харесва да казвам държавата на кое, но е факт, че живееме. На кое? На Делян Пеевски. Е. Но виж, не аз не го казвам с лошо. Казвам го, защото... няма да се извинявам. Аз не съм от хората. Пеевски, да. Аз го казвам, защото това означава, че всъщност всички ние сме той. Олицетворението... Да, разбира се. Когато мнозинството олицетворява нещо, значи това е правилното. Ние го излъчваме. Ние го излъчваме. Това нещо, този аз някой. Аз много път съм разсъждавал за... Знаеш, гонзи вид за това, че се обажа някакъв на жена, си казва, нали бе, скъпа, държа ти кажа, че по телевизия дава, че един кара в насрещното движение, да внимаваш, че може да е истина. Тя казва, да, истина и не е само един, а са всички. И аз в този вид винаги съм се опитвал да погледна огледалото, да не би да съм аз този, който е в насрещното движение. Да. Защото след като мнозинството определя, че това трябва да бъде държавата на бизнес отношения, на зависимости, значи това е нормалният ход. Mm-hmm. Чудиш се
нали, понякога, когато съм ти гледал твой предаден, защо това, което ти правиш, а то именно е свободното слово, а не тази журналистика, която за мен е по един или друг начин обслужва интереси. Се чудиш защо, защо не се получаваш, защо ти е трудно. Ами защото винаги в нашия живот има две решения. Не се чудиш, че ми е трудно. Чудиш, защо съм неразбран и пейтенци са толкова малко. Ами, всяко нещо си има момента на своето съзряване. Аз, за мен е най-българският празник, защото не имаше скоро преди няколко месеца за това кой е най-българският празник. А за мен най-българският празник е Деня на будителите. И мога да се аргументирам защо. Това е събирателната дата, в която ние всички тези будители, които са в днешно време, ти, други хора, които изговарят, да, ти си будител. Провокиращите, виж, провокиращите един малко, друг много. Но тази събирателна дата там, без значение от възраст, религия, време, войни, робство и всичко останало, тези хора са благодетелите на България. И благодарение на тях сме минали през всичките тези моменти. Чудиш се защо в политиката правят кариера, защо, нали, смисъл, не се отказват. Защото днешно време на повърхността излезе простогласието. Простият човек е грамогласен. Възможностите през социалните мрежи да може да крещиш, да викаш, по някакъв начин смирява интелектуалеца, който не желая да се включва в такива безумни спорове. Но интелектуалците ги има. Има го и добрия пример. Аз ненавиждам предавания от сорта на Аргена, на това да даваме телевизионно, най-гледано телевизионно време на някаква мис Силикон, която дори не знаех, че съществува такъв тип класация, и да й дават най-гледаемото време и да я дават за пример, да дават Аргена с някакви безумни неща, които по някакъв начин да провокират. Един мъж се тува с 4-5 жени на ден, това не е лошо. Виждам простотията, която се налага като стандарт на живот и стандарт на отношение в обществото. А в същото време знам, виждам как постоянно се опитват да ни изкарват, че сме на дъното на образователната система, и дори да има някои неща в общите показатели, ние в същото време имаме и много други примери, които са обратните. И те са в фундаменталните науки, химия, физика, математика. Ние там имаме европейски световни шампиони. Това е сцената, това е трибуната, която трябва да даваме, а не на мис Силикон да гледат моите момичета и да се чудят как да получат такова телевизионно време. Защото това момиче, тя не пострада от това, че я показаха по телевизията. Тя, напротив, това беше целен ефект. Кое е момичето? Тази мис Силикон, която я даваха с колата от Народното събрание и така нататък. Аз не я знаех допреди да... Че си направили реклама. Искам да кажа, че правят постоянно реклама, но не я правят само с цел да рекламират. Ще бъде ли реклама също? Не, не, за тебе няма да бъде реклама, защото ти си друг тип човек. Ти се стремиш към други неща, поне според моята преценка. Не знам дали съм прав или не, както и ти. Е, прав си, да. Не знаеш, но... Аз съм спонсор на Дринкендрайв. Но за жалост виждам, че примерите, които се дават в телевизионен ефир, говоря за масовите телевизии, за тези, които имат голяма гледаемост, е много жалко продуктово позиционирана. Това, което последно време се наблюдава с тези реклами. Ние станахме държавата на кредитите. Значи само бетове. Половината от рекламата са за кредити на най-добри условия, даже безлична карта, ако може, и лекарства. Няма друга нормална страна, в която хазарта да бъде толкова широко разпространен. Няма къде държава, в която да се казва, даваме кредит дори без лична карта или само с лична карта. Това е социална бомба. Това, което държавата трябва да прави, е да създава предпоставки за развитие. Ние в България от този прословут преход, който така или иначе не е завършил, не съм виждал нито един документ, който да ни дава някаква дългосрочност на това ние в каква посока искаме да се развиваме. Да. Как искаме да се движиме? Искаме да възпитаваме и да учиме медици, пътна IT, карта. Да имаме пътна карта, визия за такова. Нямаме доктрина. Каква трябва да бъде тази пътна карта? Аз имам отговор. Искаш ли ти кажа веднага? Да. Ще ме християнска. Защото за това съм го поканил. Защото той е единствен политик, който се държи като християнин. Сега колко бър християнин е,
Сега, ясно, че има много, ама ти знаеш колко трудно стигна. Виж, има хора, които се отказват от политиката, трябва да ти кажа. Кмета на Царево, например, един предишният кмет на Царево. На Царево? Да, един прекрасен човек, който се отказва от политиката, защото... Да, не му е станало лошо. Не, не му е станало лошо. Да, някой път, ако го поканиш след политика, да му кажеш преди и след да видиш, защото властта по някакъв начин изкривява. Свикваш да харесваш как звучи гласът ти, когато всички други мълчат и слушат по някои глупостите ти. Суетата, любимия му грях. Това е грях. Но има такива хора, които се отказват от политиката, наистина. Стига, ясно, че има единички. Да, има. Но аз съм, понеже заговорихме за православие, за християнство, аз все повече си утвърждавам тезата, че всъщност на земята е ада. И тук е чистилнята, в която чистилище, в което, нали, някои ще преминат. България е доста успешният отдел на ада. Смисъл, доста успешен кръг на ада, България. Зависта между нас е... Не само зависта, много... просто ада според мен е място, където не можеш да постигнеш целите, а тези цели не са просто твоите, не са просто твоето забогатяване. Напротив, ако аз ще организирам матч, ще направя така, че определени хора политиката да си организират целите и да правят кинти, а другите да не могат да направят автомобил. Разбираш, така бих организирал ада в този живот. Искам да разкажа малко за тебе, много ми харесва, че ти се говори. Имаме време. Само ще кажа, че нашето познанство с него може би започва, може би при това сме се чували. Когато имаше една ситуация с едно сирийско семейство, което той не му даде, кмета на Елимпелин, това беше ти тогава, нали? Не даде документи на сирийското семейство. И тогава всичките колеги му скочиха на този кмет и викат, ти какъв си, ние сме либерали, подкрепяме бежанците, бао, мяо, що? Обаче тогава, ние не знам как се държахме тогава с тебе, но той имаше една основна причина и сега искам да я разясним. Тогава ти не даде документи на сирийското семейство, защото? Защото това беше само едно семейство, за което го изкараха пред медиите, защото беше удобно да го изкарат. Но всъщност, беше с дечица, имаше... защото беше медийно употребявам. В същото време обаче ни доведоха над 70 афганистанеца, които бяха с така с бойна структура и гледаха по съвсем различен начин, не като хуманитарни бежанци, а като икономически емигранти, които бяха узурпатори, според мен. Да. И аз не съм се правил факта, че след това ми заведоха дела и от Хелзински комитет, имах други дела. Добре, дошъл в клуба. За това, че съм фашист. Да. Всъщност аз исках да провокирам един диалог в държавата, да се направи ясна разлика от хуманитарните бежанци, срещу които никога не сме имали против, и икономическите мигранти, които се крият за този парван, за да нахуят с незнайна цел в нашия свят, който ние сме изграждани стотици хиляди години назад. И само като едно обяснение, българина винаги, абсолютно исторически в годините назад, е бил изключително толерантен към хора или общности с проблеми. И за арменците, и за евреите, всички спор. Може да говорим, без арабските българи. Ние винаги сме помагали. Но в същото време българина има едно чувство на, как да кажа, когато има нещо нередно, усещам. Той има един инстинкт. Да. И аз го... И този инстинкт е консервативен. Този инстинкт е консервативен, но аз не дори и срещу тях не съм казал. Просто исках държавата да даде ясно разграничение кой какъв е. И когато те дойдат и живеят, не се разбра, защото това беше една голяма схема и ще видим, че Европа ще пострада от това нещо. Аз съм абсолютно уверен. Тя вече страда, кой ще пострада. Само да поясня. Много беше важно това, което тогава се случи. Телевизията в много ясна схема показва кого. Дечица, те са чаровни, те са приятни, те са закъсали, те бягат от война. Това беше преди 10 години, може би. Това е много време минало тогава. 7. И телевизията ви показва само милите очи на едни деца. Толкова е хубаво да снимат мили очи. Това е, децата винаги са някакъв рейтинг. То тогава беше, на мен ми забраня да снимам деца, но тогава се снимаха деца, защото има друга кауза, нали? Това е двойния аршин в нашата работа. Зад това нещо, което се представя като кампания и се представя, че консервативният кмет християнин е зъл човек, направо фашист, зад това нещо има много ясна причина. Като настаниш тези, и идват и онези. И човека, аз сега ти разбирам поведението тогава, човека се е опитал да направи разграничения. Тези, защо ги настаняваме, а другите също, защо ги настаняваме. Те нямат нищо общо едните с другите. При положение, че имаш 90 здрави човека в един пелин, който е колко човека? 24 000 сме. 24 000. На постоянна адрес, но има още 20 000, които живеят на настоящ адрес. Значи, може да не изглежда много, но знайки, че те се капсулират, че те правят други неща, че те са изглеждат малко като бойци, тук ще дошли от отбора на муджахидините. Сега, ето да в такива моменти аз разбирам, че до публиката, не аз разбирам, вие трябва да разберете, че до публиката достига само една много малко парче от пъзела, в което вие умилително почвате да...
да бъдете повлияни, да се радвате, да плачете, да викате, о, ма то, ма не може така, ме те са, сега християнско е да ги подкрепим. Не бе, за това едно предаване може да се каже втори план. Зад това нещо седи друго нещо, което си е проблем. И то, като интервюира този кмет, нападайки го журналистите, те не ви казват, не го пускат целия, не му дадат възможност и искат, да, ти не 30 секунди, в които ти излезеш лошия. Това е. Само един риторичен въпрос. Замислил ли се някой за тези 70 човек, които бяха, защото имаше много настанени, всеки ден им се носеха храни. Кой ги организира тези храни? Кой? Какво стои за това финансиране? Да. Дали е чиста хуманитарност и добро отношение? Дали е нещо друго? Никой не знаеш. Друго. Може да разпиташ полицаи от това време, които са пътните полицаи. На тях им беше излично забранено да спират бусове с Хасковска и други регистрации, които са отдолу, които превозваха трафика, защото ние много добре знаеме, че ако искаме да го ограничиме това нещо с трафика, щяхме да го спрем. Mm-hmm. И сега, когато Европа започва да казва, ама те идват много и едва ли не ни изкараха в Шенген, че ние сме най-големият проблем, това беше заповед. И то не на нашите български тогава господари, беше заповед, а на европейските. Отборе, през нашите корумпирани, че тъчах го за твоите жалост, полицаи. Това беше политиката на Меркел, която според мен вече си осъзнава грешката. Да. И факта, че тя казва, елате, ще се справим някакси, тя абсолютно не говореше за нещо, и което... И продължение за тебе. Като тръгна да почивам, да ме заместваш малко тук, защото аз го повтарям. Меркел, тия неща, аз това го говоря, повтарям. Виж, ние с тебе явно мислим еднакво. Аз сега се закъснях, разбира се, истината излиза, но аз сега смятам, че това реабилитира и смятам, че това трябва да удовлетвори кмета, която тогава може би и ние нападнахме. Не си спомням как се държахме с тези тогава, забравя съм вече. Виж, аз винаги съм вземал принципни позиции и да. Дори с риск понякога да не бъдеш разбран, аз винаги съм се аргументирал защо поставам така. И тогава просто беше анонсът ми именно към това да направим това разграничение. Ивайло, много се радвам, че си ми на гости. Още един разказ за Ивайло. Защо е симпатичен Ивайло? Аз съм против всякакви забрани, аз съм либерал. Обаче смятам, че Хелоуин започва да измества не просто Дени на будителите, да измества Великден, да измества. И кога се оказва, че Ивайло, кмета на Елин Пелин общината, си забранява Хелоуин? Това се случи още първата година и не беше със цел да... Кога си кмета? От 2015 година, ноември месец. Така. Тази забрана беше, защото този светъл празник, за който ти казах, че е събирателен на всички онези по един или друг начин, които са ни превели през всичките мрачни, не толкова мрачни исторически моменти на България, го почитахме наистина на висота. В следващия момент един по-комерциален, по-шарен празник, на който единствения извод и единствения отчет, така да се каже, от празника е колко милиарда са похарчени в магазините за дрехи и няма нищо поучително в него. Да, той е шарен, интересен е. Не. Лакомство или пакост, какво има за това нещо? Но най-страшното беше, че когато спрях децата да ги попитам, защото за мен образованието е цел номер едно, в града ги питам, нали, знаете ли защо ще почивате на утрешния ден? Да, защото тази вечер е Хелоуин. И аз просто не можах да повярвам. Разбира се, това не е за всички деца, но аз като го чух това нещо и започвах да усещам как нещо, което е по-интересно, леко-полеко започва да измества фокуса и децата си мислят, че всъщност почивката на неучебния ден на следващия ден е заради това, че те по цяла вечер обикарат и събират диабетни формати или да правят пакости. Стоп. А само да ти споделя че нещо друго, извинявай. Не исках само да кажа, че редко така гост ми е бил симпатичен. Продължавай, добре. Исках само едно нещо, извинявай ти, че така си позволих, но тази забрана, която направих с заповед, тя всъщност нямаше юридическа тежест дори. Да. Тя беше забрана на общински терени, защото аз нямам да забрана в училищата, по градините или в дали. Там, където е общинска собственост, но забраната беше една камбана. Камбана да им привлече вниманието за това, че... На кого? На българина. На българина. Без медия, как привлечеш вниманието? В една малка общност беше нещата показан, се чуват беше малко показан, по... А, за твоето общност съм съгласен, ще свърши работа. Но само ще ти кажа едно нещо, което много ме впечатли и затова, ако имаш възможност и желание да на следващия 1 ноември дойдеш в един прин, да виж как да се превърна в един... ние направихме много силно шествие, в което отпред вървяха хоругвите, оркестъра, събраха се над 1000 човека, аз ги призовах да излязат с ликове на наши будители, които са любими, с книги. Добре. Или с нещо друго. Без да задължавам никой. Ние
правим най-силното факелно шествие на 1 ноември. Има енергия. Има енергия. И хората сами излизат да го направят, защото това нещо промени фокуса. Много шарни и интересни празници има, които, за съжаление, отдалечават от нашата национална идентичност. Но аз не искам да съм лошия чичко кмет, който не позволява на децата. Вече напротив. Си. Точка. Аз нямам против някой някъде да празнува нещо, което не трябва да се забранява. Трябва да се обясни на децата да не се измества другото. Пак ти казвам, това също беше вид биене на камбана. Не е било, нали, с цел, нали, да забраняваме и се вживявам в някакъв режим, нали, който... Не се оправдава. Смятам, че постъпваме правилно. Ако не ни разбират, не ни разбират. Какво да правим сега? Лошия чичко Карбовски. Но факт е, че в един пелин на Деня на Будители се чества по наистина най-празничен в цяла България начин. Аз мисля, че ние никому не сме забранили религията на тази територия, нито пък празници, нито никому. Толерантността е точно това. Въпросът е да не сме наказвани по този начин. Нали? Ако позволиш да се върнем на кръста, защото аз искам някои неща. Защо да... направи кръст? Кръста го направи, защото след всичките тези разделителни линии в следствие на COVID и на някои други неща, аз зная, че аз съм вярващ човек, както, нали, си забелязал. Събрахме се и искахме да вдигнем нещо с молба да се промени това, което се случваше. Поискахме благословие от владиката. Молебен, както за дъжд, както да, за това. Да, поискахме благословие от владиката. Владиката дойде, направихме първа копка, точно беше в точно началото на COVID-а. Кой да, Поликарп. Поликарп, да? Даде своята благословия. Дадохме проект, който да също да си даде благословията. Кръста, понеже някои, които аз ги наричам ВИК християни, това са хората, които на Великден и Коледа отидат в църква, но те много разбират от много православие. Добър, много добър. И те казват, не са съобразени с православните ценности и канони. Това въобще не е така. Кръста няма място. В момента на градите ми има кръсто, обърнат към теб. Кръста в олтара, олтара винаги се прави на изток. И това трябва да го обясним на всички, които не разбират. Това си някакви забрежки, си го направи в грешна посока. Да. Това са даже коментарите под твоето видео ми изпратиха някои, които са големи разбирачи, които за жалост, нали, опоручават дори това начинание. Две клечки на кръст не сте сложили, обаче непрекъсно дава такъв. Как, на къде да гледа кръста, как да стане църква? Две и как християните. Да, това са. Много Но добре. Да ти споделя нещо. Нещо, което видяха всички, които бяха на освещаването на кръста. Владиката беше, разбира се, с целия негов антураж, всички наши свещенци от общината. Имаше страхотна буря. Това е... го има и на видео, и на... имаше страхотна буря. Едвам стоеше, значи палатките опънати. В момента, в който владиката прочете и поръси около кръста, искам ти кажа, че всичко затихна. Зная, че в очите на някой сега или в ушите ще звучи, нали, едва ли не, но това е нещо, което сме го изживели. Другото, което ни се случи хубаво е, че след това намаля смъртността. Увеличи се раждаемостта. Ние станахме първи по раждаемост в България. Една от петте общини, която защото има... Защото през 2020 година кмета на общината Ивайло Симеонов печели отличната категория демографска политика и инвитро програми. Да. То не е баш само от Господа. Тоест Господа и заради тебе. Виж, вярващите мъже и жени дават по-доброто от себе си. Това, вярата не е само да, нали, сляпо да кажеш, нали, сега ще чакам. Нали. Трябва да и да работиш. Нали. Господ дава в кошара, не вкарва. Нали, да. Това е ясно. Ние сме направили каквото на кой. Но истината е, че след освещането на този град, това беше един от първите актове. Завършихме храма, най-големия храм в София област е на село Гара Елин Пелин. Заповядайте, свети Константин и Елена. Да. Нещата започнаха да се променят. Хората се променят към по-добро. Когато влизат в храма, ние ставаме по-добри. Смирението е доброта. Смирението е част, да. Защото то е част от добрината. Но има неща, които може да са елементарни, но ние ако ги преживееме и това смирение и да се научим да прощаваме, да знаеш, че много могат да ни променят живота. Колкото и да звучи, нали, смисъл, дали много е могат да ни променят не. Живота политиците християни. А нашите политици, каква религия са? Аз не съм въпрос. Чувал, още веднъж ще казвам, аз в началото започнах, не съм чувал някой да се уповава... Бойко, кръсти се и целува ръце. На кой? На папата? На епископите, да. Е, папата го гали по главата, там са други отношенията. Виж, православието е, храма е във всеки един от нас. Така, сте евангелисти, тук не съм съгласен. Виж сега,
църквата е там, където са двама, нали, смисъл, са, нали, деца, трима и се молят, нали, това е църквата. Може да не е самата сграда. Добре. Така че, нали, аз не съм евангелист, не съм и някой, който, нали, да се каже, нали, аз съм най-праведният от праведните, няма такова нещо. Просто се стремя да създавам положителни емоции и усещания в хората, с които се срещам и да давам възможност на най-доброто в техните качества. Кой български политик е християнин? Ами, за жалост да ти кажа, не мога да отговоря, защото... Така, реал християнин, реал политик. Не мога Christian. Да отговоря. Аз ще знаеш, отговоря, по действата ще ги познаете. Аз, да. За по делата ще ги познаете. Обаче тогава имам друг въпрос. Кой в Европа политик е християнин? Ами, Орбан. Онзи ден те правят някаква среща там на консервативните партии, о, да, 27, и започва 28. С християнска молитва. Сега, католическа или православна, щом започва християнска молитва, християните имат право да се присъединят и към другите, който иска. В този случай, аз смятам, че Орбан трябва да бъде пример. Независимо, там не го харесват. Първо, той почна да воюва с Сорос, второ, работи за баланса между изтока и запада и демографията на унгарците. Той работи за това. Но... А у нас ние такъв християнин политик нямаме. И затова аз за какво ви го написах това във Фейсбук, не ви карам да гласувате за него. В момента той не е в кампания. Но искам да ви покажа някой, който не прилича на тези, които ще ви ги дадат по телевизията. Политиците изпускат изконната концепция на българскостта и това е християнството. Точно така. Веднъж, между другото, сега се сбие с отец Евгений, защото като го питах, ако трябва да останеш християнин, да избираш между това си християнин и българин, ти какво ще избереш? Провокативен, тъп въпрос на журналист. Той вика, ще избере да остане християнин. И викам, чакай малко сега тук, ние сме българин. Той каза, не, българин, горе като умреш, защото не си много българин, там няма нации, нали сеш, но пък си християнин. Та, беше много, много хубав този спор тогава, отче Евгений не ми се обажда отдавна. И в момента какво точно се случва? Аз ви показвам политик християнин. Изрови го, чакате ни пелин. Освен това, той умее да говори. Това е много. Можеш да си просто много скромен, такъв чупещ пръсти и не можеш да говори. Човека, ти говориш чудесно. Това те поздравявам. Ето тук ми е молбата и мечтата. Дайте да се опитаме някои по-български политици, по-християнски политици, по-смирени хора, по-не бъркали в кацата с меда. Нали, трябва да се дава шанс на някакви нови, защото ние прекарваме, както прекарахме Соц с Бай Тошо, така прекарваме демокрацията с Бойко. И още нещо. Всъщност това, което... Ние сега с тебе си говорим за християнство, но неговите дейности са страшно много написани тук на цял един лист. Ти си дори инженер. Инженер? Какъв инженер си ти? Ти си комуникационна техника, да, инженер. Да, и технологии, да. Технически, нали сте? Докторската ми степен е човешки ресурси, а доцентурата ми е иновации и предприемачество и менеджмент на високи технологии в Технически университет. След това той е създал България на регионите. Това казва, че ти си го създал. Да. Аз съм чул за това нещо, че той е... Идеята е да се децентрализира малко бюджет и други неща, за да може да се работи по-спокойно по общините. В момента общините зависят изцяло от центъра София, нали така? Е, всички данъци. Сега това не ни е тема, защото е много дълго, нали? Дълго. Но е много важно, когато се плащат данъците в една община, тя да си бъде самостоятелно си ги ползва. А сега Част от данъците. А сега всичко, което се дава на държавата, отива в София, София дава на кмета. Ако на кмета не е симпатичен, какво правим? Случва се много пари. Често. Обясни го, нали, бързо го обясни. Много точно го обясни. Това ми е скучна тази тема. И започва много едно важна... изказване от политическите сцени, които казват, ако искате да получите пари, трябва да е нашия кмет. Да. Да. Затова тази децентрализация не се случва, но тя не е панацея. Много държа да го отбележа. Само да кажа, че си в комбинация с ВМРО и ИТН. Да. Трети управленски мандат, безапелационно спечелен в Елин Пелин. Да. Още една точка ще добавя. Обясни на хората, какво значи харизани, защото те не знаят. Той е харизанин си на какво? На Атон. Да. Какво е това? Харизанин е човек, който доброволно дава своя труд и разбира се средства и всичко, което може в полза на манастир, да. На православието, нека така да го кажем най-общо. Има много харизани в България. Както в българските манастири и църкви. Всеки дарител е харизани в голяма степен. Ами, дарителите са ктитори. Ктитори, да. Да, които дават харизаните. Харизани тези, които дават своя труд най-вече. Да. Безвъзмезно отиват и работят, дали косат, дали зидат, строят или да. Почистват, няма или участват на трапеза да помагат, няма значение, но те са там и дават своя труд безвъзмезно. Забележка пак. Докато правихме в началото нашия малък храм,
нямаше много помощ. В момента, който го дигнахме и започна прилича на нещо, се оказа, това ще даде това, това ще даде това. А в началото си беше много тегава мъка, разбираш. Цанов ми даде 1000 лева, аз се зарадвах като дете тогава, защото бех... Много сме лъгани българите, това е причината. Иначе българи не иска да дават. Те се прави в някаква себе да го видят, че е направено и тогава да почнат. Ма то па вече какво ще озеленяваме, какво още да направим? Знаеш, то ние сме, отиваме към финала, към рисуването, към освещаване, вече мислим на никога да бъде. И те вика, то колко остана, може аз да помогна. Може, ама всъщност ако ти кажа, няма нужда вече, ще се обидиш. Нали? А аз трябва да съм честен, един ден трябва да кажа, няма нужда вече. Ще правим друго. Нали? Това също е. Харизани, освен това има друго значение. Аз го срещнах на Кръстова гора, Харизанки снимахме там. Дете, което семейството не може да го гледа, се харизва на по-богато дете и детето там е в една починана позиция, малко като сираче го гледат, но родителите му са живи. Просто се харизва, за да може да се отгледа по-добре, за да не вземе да умрат глад, защото като имаш 9 деца. Той има и друга хранени, че се използва това. Да. Но харизанство е много добро, защото там никой не се интересува кой каква професия има, колко е богат. Всички сме с почти еднакви дрехи, работим една и съща работа. А ти си няма, копаш че... както такова, нали? Ти всичките, ти не работиш само, там физическа работа. Нали? Всичките работят, нали, но не го казваме за се изтъкнем. Отново заяждането. Аз? Не, аз също не го се изтъкнем. Не, не, като заяждане. Просто неща... обяснявам, за да е ясно. Отново заяждане искам да разкажа аз. Ние като правим тия неща, не разказваме кой колко камъни е пренесъл, нали? Аз се снимах с палто на един двор пред църквицата, малко изравнили двора, поуправили, там направихме бригада. Ама не се снимам как дигам камъни, примерно. Може би, защото изглеждам не много добре, нали? В Анцук, много мраза ентузиаст. Снимам се с палто, качен на трактор и показва изравнили двора. И веднага отдолу. Виждам, че много работа се свършил, дори не се съблякал, дори такова. Аз ние от 9 до 6 сме дигали камъни и сме мъкнали сумата и народ доброволци, но те веднага се заяждат. Абе, не бързайте, бе, българи, мили, драги християни. Питайте първо, какво правите, как го правите, ти участваш, колко участваш. По делата ще ги познаете, не точно по снимката. А има и друг вариант, нали? Човек да се облече малко мръсно, да дигне два камъка да се снима, нали? Нали развиш? И да каже колко много работа свършихме. Има го и това. Но идеята е, че ние веднага гледаме да бъркнем в окото на другия, независимо дали прави добро, лошо, ние по принцип си бъркаме в окото, е така. По-внимателно с тия неща. Пак ще кажа, помагайте на хора, които виждате, че има свършена работа и не гласувайте за политици, които виждате, че няма свършена работа. Много ти виждаш ли някаква алтернатива? Виждам. Когато виждам, че един Борисов не е направил магистралите, за които говори непрекъснато лапацоли, виждам, че не искам да гласувам за Борисов. Защото ако беше дори да открадне много, дори да се държи неприлично, дори да. Да, но гласуваш за някаква алтернатива, която утре се окаже, че не е алтернатива, нали? Ами така се пробва. В живота така се живее. Правиш това, грешка е. Правиш другото, грешка е. Докато не направиш последния успешен опит, и всички други неща не се броят. Много ли се изморяват хората, като ходят да гласуват? Малко се стегнете. Не, но те са обезверени. Това е различно. А вместо да правиме безброй, защото ние както вървим, те опитите могат да бъдат безброй за напред. Безброй даже. Аз съм сигурен в това, което говоря. Не е ли по-разумно да се беседва и тези, които има интелектуалци в България, които да направим тази доктрина, която да ни дава хоризонт 20-30 години напред. Да. Както ако позволиш, дам примера с Турция. Преди 25 години, когато за първи път отидах от университетски преподавател в Истанбул, там заговориха за това, че в тяхната дългосрочна цел е Турция да се превърне в една дестинация на специално здравеопазването, иска да говоря. Не, за здравеопазването. Браво. Здравеопазването в туризма, в здравеопазването. И сега, ако ти, нека да бъдем доболко откровени, ние тук си говорим за един робот Да Винчи, който, нали, едва ли не е върха на сладоледа в хирургите в България, той там е като двупотопна машина, която дори вече не се използва. Защото истината, хората са знали какво искат да постигнат за 20 години. Направили са план, казали, ще инвестираме тук, така. Точно и ще така ги извикаме и да се лекуват в Турция. И тази цел те постигнаха. И сега попитай, който пожелаеш в твоя кръг. Просто попитай, защото ти имаш тази трибуна. Попитай, когато човек е зле със здравето, дали предпочита или събира всички пари и отива в Турция. Това е когато една държава си постави цел, държавна, и я преследва и я постига. А за жалост, ние, и това, което връщам веднага в разговор ни по-рано, там тръгнахме, вместо да се чудиме за кой да гласуваме като алтернатива, трябва да направим нещо много елементарно, но то трябва да бъде устойчиво. И това е образованието. Ако ние
образоваме децата ни. Те са и културно, и спортни, спортно стегнати. Ги образуваме и направиме качеството такова, каквото трябва да бъде. Аз съм сигурен, че утре няма значение политическата партия дали се казва ГЕРБ, ДПС или продължаваме промяната на върха на пирамидата политическата. Това ще бъдат хора, които ще имат качество. И независимо от различията си в политическите възгледи, ще правят дългосрочни цели и ще ги постигат. Да. А няма да работят от днес за утре, един постоянно в МВР сменява постоянно ръководство. Идват едни и казват, сега ще биеме тия, дето вчера сме ги обичали. Да. Идват другите и казват, не, връщаме, сега ще биеме уния, дето са от оня. Това е нещо, което е неустойчиво и затова страната ни се люля в това море, което никак не е безпроблемно. Европа е в много тежко изпитание и това не го казвам, за да звучи като всички, нали, които искат някаква, да има някакъв карамол, да има нещо зад колисия, но истината е, че колкото и конспиративно звучи, факт е, че ние не вървим в правилната посока. Коя е правилната посока, Ивайло? Правилната посока е образование, спорт и култура. Това е единствената правилна посока. Демографията е най-важна. Демографията, образование, спорт и култура беше посока на комунистите, когато ти помниш. Помниш? Виж, знаме на комунистите... мира, спортни постижения. 94-та година поколението на Стоичков е създадено. Знаме на мира беше ли лошо, Мартине? А как ще беше лошо? Аз там разбрах, че съм жив. Точно така, да. Детето разбрах, това исках да кажа. Аз мисля, че другата ти е тезна. Аз също вярвам, даже сега в Елин Пелин следващата инициатива е да съберем посланци и да направим... Днес даже си говорихме с колегите, защото съм ги събрал. Ние, нашата цел е община Елин Пелин да се превърне в общината на децата. И искаме такъв по-мини вариант на Знаме на мира да го направим. Да, да го направим с някои държави, които ще ни подадат ръка в началото Левчев, за деца. Оледен Левчев, Владимир Левчев. Любомир Левчев, поета, имаше рожден ден, Бог да го прости. 27 април беше, мисля. Другаро Левчев. Другарко Живкова, Людмила Живкова. Вие разбирате ли, че тук сте посяли семената на идеята децата да се събират, да си говорят, да обменят културни неща, да си правят рецитали, театър, да си пеят песнички. Най-голямата гаранция за мир, най-голямата гаранция за това да си познаваме и да не се нарушаваме живота, да си познаваме културата и от деца да свикнат да растат. Да. Виж, пак още един пример. Виетнам, Монголия, там и дори в Африка, ние сме имали образователни мисии там. Идвали са много виетнамци, монголци, които идват тук. А сега при нас идват от Запада да ни образоват как да си възпяваме децата в толерантност към ЛГБТК. Това е нещо, което също може би на първо място взехме като решение в Общинския съвет. Какво? Ние не позволяваме такива извращения. При нас християнското семейство е на първо и основно място. Вие не позволяваме никакви... Прави да забранение при вас. Всичко е забранено. При нас такива извращения ние не позволяваме. Не ме интересува дали ще ме възприемат като някой забранител или така. За нас християнското семейство, майката, бащата, децата, това да се ходи в неделно служба. Това са важни неща, които ни правят семейства здрави и обществото здраво. Не сте ли отживелици, Ивайло, тия неща? Ако има възможност да се направи една държава Педерасландия и там да ги изпратят, аз нямам нищо против да си я разширяват, да я оголемяват. И ако нямам нищо против, ако могат да се възпроизвеждат, нали, смисъл, нямам против, но да го правят там. Ние, никой не се набива в очите на другите. Тези паради, това е нещо, което е извращение. И това показва грозната страна на нещата. Това е истината. Спирате до тук, защото ще минем малко в... Не ме притеснява това. И мен не ме притеснява. Искам само да кажа на екипа си да ми признаете нюха за гости. Моят нюх за гости. Значи, сега и вие пейтринци също. Извиняйте много, ама това е гост и това е човек, който аз очаквам така да говорят политиците от БНТ. Господин Кошулков. Дори да не е прав, че забранява и говори мръсни приказки. Дори да не е прав. Вие трябва да го пускате, защото това има своята почва и той има своите представители. И подозирам, че това дори е болшинството от българите, а не е точно обратното. И ние вкарахме тая шарена пъстра река с това влияние, не отчитайки тук нашите специфики, не отчитайки, не желайки да се занимаваме с изостаналия консервативен българин, който иска да ходи на църква в неделя.
Това е от живелица. Но за жал, субективната журналистика, защото за втори път или трети отваряш тази тема, е само мит в големите медии. Обективната журналистика остана в именно хора, които се самоиздържат и разчитате на тези хора, които интелектуалци, които искат да видят наистина смислени неща. Аз много рядко си позволявам вече да гледам нормална телевизия, защото там освен убийства, някакви черни хроники, някакви изкривени неща, аз не виждам примера. По-лошо е, дори само това да е. Вие забравяте, че телевизиите дават едни и същи сериали, едни и същи филми. Това е точно синдрома сам вкъщи на Коледа. Това е традиция вече, приема, че е християнска традиция сам вкъщи. Националният спорт, замисля ли се какъв е последно време? Какъв е? Търкане на билетчета. Това е националният спорт. Това съм го писал преди 12 години. Да, много късно се сещаш ти. Не се сещам. Добре, просто, добре че просто се... Аз се радвам на тебе, защото до сега бях самотен. Сега знам, че вече има един човек, който мисли като мене. Това е абсолютен спорт. Не, това е олимпийски спорт при нас. И между другото, сега пък те ще вземат да не забърнат хазарта. Разбираш? Ще видиш. Айде сваляме на бас. Нещо на всеки тук ме избиват така на басове. Предизбор на Ондурмак, като казвам, което съм сигурен на къде ще излезе, но факт е, че това, което се пуска по телевизия, буквално опростява българския народ. Ако позволиш още две неща, ще позволя според мен. Първото е свързано с спортменството. Винаги на нишки, когато станах кмет, имаше някъде около 100 деца, които спортуваха. В момента са над 1200. Имаме шампиони, национални, художествена гимнастика, са ни на първо, второ или трето Кой място. Винаги сте, вашата община? Да, имаме над 160 момичета, които са художествена и естетическа гимнастика и те са шампионки. Момичета, деца? Да, момичета, деца. Деца имаме шампион национален по плуване. Алекс, Мартина, Симона, всичките тези са шампиони, говорим за републикански шампиони. Да. Но не ти го казвам за друга, за това, че винаги, когато имаме спортно състезание, мероприятие, изкараме всички спортисти, аз винаги моя фокус е върху спортменството, не толкова върху спортните постижения. Добре. Защото спортните постижения наистина са еквивалента на труда на всеки един, отдадеността на всеки един спортист и на всеки един спортуващ. И това е целта му, медала и място на стълбицата. Но най-важното за нашето общество е да се научим да се радваме на успеха на другите. Защото замисли се, ако някой си вземе, да кажем, нова кола или стане на стъбичката и ние си казваме, защо той бе, защо не аз? Откъде на къде? Откъде краде той, че да вземе? Да. И аз трябва да се науча. Да не би да е работил. Време, ако някой си навехне крак или щупи крак, ние ще съберем пари. Да. Но замисляме ли се българите, и това е провокативен въпрос, кога се зарадвахме на успеха на наш близък? Кога се зарадвахме? Кога нашата нация беше най-силна? 94-та година футбола го помня. Тогава се чувствах най-българен. Да. Аз виждам бъдещето на България смислено, ако ние се научим да се радваме на успехите, а не само да сме съпричастни на успехите или на страданието на някои от българите. Така че това трябва да възпитаваме в децата. Това е кмета Ивайло на Елин Пелин. Кой те възпита тебе така? Разбира се, всички българи, но най-вече майка ми, баща ми те, и църквата. Работиха? И църквата? Да, разбира се. Къде е църква първият рукомизът и 78 година? Ами 76-та съм, но независимо от това, че беше забранена църквата, искам да ти кажа, че тези... Майка ми е много вярващ човек. Тя никога не е пропускала служба. Майките са виновни за всичко. Когато имаш едно дете, ние сме снимали закъсали деца. Родителите са виновни за всичко. Родителите, бащата и майката. В частност, мързеливата майка е най-страшното нещо на този свят. Майка ми ме е научила на един много силен урок, който сега мога да споделя. Когато бях на около 15-16 години, тези тинейджърските силните години, в които се бунтуваш много и не знаеш кой хормон на къде отива, тя работеше, уволниха от общината. Тя беше... Виж, по стечение обстоятелства беше чертожник в техник в общината. Да. И те я съкратиха и тя започна чистачка на 4 места. Помня го много добре, защото аз много се ядосах за това, че тя работи чистачка. И бях супер гневен. И спомнали, майче, аз ще престана да уча, но ще започна работа само и само ти да не работиш чистачка, защото това е срамно. И тя ми даде един много силен урок и то е: маме, няма значение кой каква работа върши, стига да върши с достоинство. И независимо, че политическата работа, която изпълнявам сега, да, е
как да кажа, като цяло под общия знаменател, крадец, с извинение, всичките други неща, да, и разбойник, да, и всичко най-черно. Защо си политиката? Да, аз си я върша с достоинство и затова нямам срам. И това е един урок, който майката дава. И наистина, ако майката... Кмет е мръсна работа, сърняваш, ще сечка ли? Политика, да говоря за работата, няма значение какъв вид работа, която върши с достоинство. Това е извода, който аз съм си направил тогава и който съм следвал като принцип на държание, на поведение в което и да е работно място, което съм заемал или длъжност в живота ми, който съм минал. Така че това за майката. Сина ми беше на около 10 години големия, който след някой ден става на 18, и ми каза, аз силна кариера в университет, апартамент в един от най-хубавите комплекси, кога съм се преборил, смятал съм, че съм успял, нали, едва ли съм построил всичко, и той ми каза, тате, на мен в тази страна, не ми се живее, беше на 10. Аз казвам, защо бе, тате, как така, тук аз с апартамента, вила, нали, басейни. И той каза, ми, тате, защото тук има двоен аршин. И аз викам, че кой си, викам, какво означава според теб двоен аршин? Да. И на 10 години се изненадах. Той каза, ами има двоен стандарт. И тук, ако не си, ако нямаш, както обичаме да казваме, българите, Вуйчо Владика, много трудно можеш да прогресираш. Нали, с други думи го каза детски, почисти, но тогава се замисля, че всъщност това, че ние българите понякога се чувстваме успели, и това е с измерителя, апартаменти, пари, всичко останало, ме наведе на мисълта, че е много погрешно. Най-успелият българин е този, който се умее да възпита децата си, да им даде качествено образование. Това е най-добрата инвестиция на един родител, и да ги задържи около себе си. Да може да гледа внуците си, ако Господ не дал време, правнуците си, и да имат нормални отношения. И затова, заради този двоен аршин, който той тогава ми сподели, аз тръгнах да, разбира се, да влизам в политиката с голямата нагласа, че съм различен, че ще променя нещата. Дали съм ги променил или не, дали е един микрон или един метър, това, разбира се, историята ще каже след време, но вярвам, че никога не съм отстъпил от принципите, които са ме водили в тая работа. Колкото и да изглежда нечистоплътна, колкото и всички лайномети да са заредени отстрани, който излезе нормален на сцената да бъде, за мен всеки да казва, аз не искам да си създавам дискомфорт, да влизам в политиката, защото ще бъда омърсен. Та, както и в твоя случай, в голяма част от инициативите ти, няма ненаказано добро, не така беше. Това е част от играта. Значи, ти правиш пък каквото такова сега не може. Точно така е. Ако човек очаква па награда, означава, че нещо е сбъркало. Не, това е много, точно така. Не трябва да се очаква. Трябва да правиш това, което трябваш. Ама не очакваме и да трябваш. Не бият с камъни. Но историята ще каже дали си бил прав ти, аз и всички останали, които са на сцена. Скъпи пейтринци, показах ви един човек, за който си мисля, че трябва да му се даде възможност да говори повече, дори да дава оценки вместо всичките анализатори, които виждате в националните телевизии. Ако някой път мога да се похваля с нещо, това не е големите ми успехи в журналистиката и живота, нито финансите. Това е, че аз знам кой е свестен гост. И надявам се да е бил интересен, защото той не е интересен, този гост тук сега не е интересен с нещастието си, а с многото работа и мъничките постижения, винаги е така, много работа, малки постижения, с които е известен. И ще ви кажа защо е така. У нас, за да постигнеш обикновеното, трябва да направиш чудеса. Така, на такова е малко омагиосено мястото и хората. Според мен всички са едни луди или са омагиосени, защото като тръгнеш да правиш кръст, те ти викат, абе, това сега за какво ти? Ами то тук няма да стане, ами то не става. Вместо да каже как да стане. То никога няма подходящ или излишен момент да се направи църква или да се направи медия. Но сега е наистина много важно, защото има леко разместване на тектониката. Нали знаеш какво се случва? Не е само в един пелин. Глобално се случва нещо много, много голямо. И аз затова резко съм с тази тениска, защото се надявам Сталинград на розовите вече да се случи. И аз вярвам, че живеем в интересни времена, и ако, нали, като финал си мисля, че ако искаме тази България, която всеки най-вероятно е по различен начин му е в главата, представите за неговата любима България, но независимо от това, че е различен, ние обичаме всички, тя не си е невероятна. И ако искаме, много често сме изправени пред въпроси,
кое решение да вземем? Не обичаме ли България? Две... Само извинявай. Обичаме България. Не съм сигурен. Аз съм убеден. Ако обичахме, щехме да излеземе на работа и да работим. Да работим не само за себе си, а и на ползо родо и за общността. Много хора има, които обичат България. И поне да не си фърляме буклука. То, който фърля буклука, обича ли България? Променяме се. Обича. Много обича България. Променяме се. Трябва да възпитаме, трябва да вярваме. Кой се променяме, братко? Не искам да ти влияя като униние, но... Не, не, няма. Но искам да кажа, че ако я искаме тази България, независимо по какъв начин изглежда в нашите представи или фантазии, да. Или трябва, когато имаме, сме изправени пред някаква дилема и имаме възможност за решение, едно, две или повече решения да имаме, ако се чудиме кое е правилното, да сме сигурни, че правилното е трудното. Когато избираме трудното, трябва да сме уверени, че това е правилното. И да. Това е... В себе си имаш цялата дяволска машина, която обяснява на цяла една планета, че лесното е правилно, да е по-лесно, да е направено, да е копчето, да натиснеш, да си щастлив. Живота е като супермаркет. Накрая отиваш на касата и трябва да си платиш. Съгласен ли си? Точно така. Затова правете правилните неща, а те са кои? Трудните. Кмета каза. Благодаря ви много. Стоп!